След няколко дни аптеките може да спрат да продават лекарства на здравноосигурените пациенти, предупреди фармацевтичния съюз. Как отговориха от Министерството на здравеопазването и Здравната каса след минути. Започват BTV новините. Добър вечер, аз съм Виктория Петрова. Добър вечер, аз съм Юксел Кадриев. Ето водещото от днес, 27 март. Опасно време в Пловдив. Какви щети нанесе силният вятър в града на живо след секунди? Заплахи за бомби по имейла затвориха десетки училища в страната. Казаха ни, че има бомба. В училищата то било фалшиво. Аз лично се притесних, разбира се. Екшен в Свиленград. Полицията стреля по наркодилър в опит да го спре след гонка, завършила с счупена патрулка и пострадал полицай. Нови схеми за търговия с вод и повече пари за един глас на предстоящите избори отчитат от МВР. Различни са сумите, но да кажем 100 лева нагоре до 150. Ескалира напрежението след анонсите за разполагане на руско ядрено оръжие в Беларус. Защо сте ме правили идиот, той мен? Той ще ме цака 100 лапира. Икар за цялостен принос получава актьорът Антон Радичев. Внезапна буря в Пловдив. Стихията върхлетя града в късни следобед и предизвика материални щети. Десетки са сигналите, западнали клони и дървета. Има и пострадали автомобили. Каква е ситуацията в момента? Ще разберем сега от Райна Зайкова. Здравей, Райна! Здравейте от Пловдив. Добрата новина е, че към момента няма информация за пострадали хора. Иначе аз се намирам на едно от най-тежко пострадалите места. Жилищен район Тракия, блок 11. Бурният вятър, виждате, е отлепил санировката на целия блок и тя се е стоварила с грохот. Хората, които бяха в входа, казаха, че са чули наистина грохот като от взрив. Стоварила се върху детска площадка, на която обикновено в следобедните часове играят дечица от детската градина, която се намира на първите етажи на жилищния блок. Изпочупени са, както виждате, всички детски игрушки. На място дойде и кметът на Тракия Костадин Димитров, който направи оглед и заяви, че още утре започва разчистване на площадка. Хората разказаха, че преди месец е завършила тази санировка. Фирмата обаче, която е свършила тази работа, не е поставила абсолютно никакви дюбели, поне не се вижда на първа ръка и е взела около 6-7 хиляди лева от самите хора. Иначе бурният вятър, който се изви този следобед, нанесе огромни щети в почти всички жилищни квартали. Има изпопадали дървета, има десетки смачкани автомобили, покриви на някои места са летели необезопасени предмети по терасите на хората. Но като цяло казваме, че няма към този момент информация за пострадали хора, но над 50 са сигналите за потърпевши от бурния вятър. Райна Зайкова за бурята в Пловдив. Благодарим ти. Сигнал за поставени взривни устройства евакуира множество училища в страната и прекъсна учебния ден. Десетки училища в София, Бургас и Варна получиха мейл с конкретна заплаха за, цитирам, поставени тротилови заряди. МВР издирва подателят, но до момента той остава неизвестен. Всичко по темата сега от Габриела Андреева. Здравей! Добър вечер. Това е само едно от училищата в страната, където днес учебната дейност беше прекратена, а учениците евакуирани. Причината беше писмо, еднотипно разпратено до десетки училища в цялата страна, в София, Бургас и Варна, изпратено точно в 9 сутринта. А според експертите по киберсигурност, съдържанието му е преведено чрез Google Translate, а авторът му е извън територията на България. Това обаче предстои да бъде доказано. Хронологията на събитията разказваме сега. Столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна получава заплашителния имейл в 9 сутринта. Учениците са евакуирани, а часовете прекратени. Сред изведените на двора и второкласникът Мартин. Казаха ни, че има бомба. В училищата то било фалшиво. Бях на шах и тренерът ми каза да излезна отвън и там бяха всички мои съученици. И трябваше да реагираме бързо и веднага дойдохме да ги вземем. В него пише човешката раса да бъде унищожена. Във всички училища са поставени тротилови заряди. Ако някой иска да ни унищожи, няма да ни уведомява за това нещо. Ще видим IP адреса откъде. Надявам се да го хванат.
подозирам, че ще е от страна извън Европейския съюз. По-късно часовете отново са възстановени. Излизате снимката, нали си Валентина? Да. Виж как познаш. Десетки училища в София, Бургас и Варна получиха същата заплаха днес. Голяма част от тях останаха празни. Веднага напуснахме сградата, играха си в морската градина. Наложи се и голям процент от родителите на въпросните деца да напуснат работа, за да могат да преорганизират деня си и да се съобразят с това, че бургаските учебни заведения затвориха вратите си. Незабавно разпоредих да бъде изпратено съобщение до второ районно управление, а техните служители се отзоваха на петата минута буквално в училището. Към момента не е установено реално да има потвърждение на тази заплаха, като дирекция кибер престъпления към ГДБОП работят по установяване автора. Срещаме се с експерт по киберсигурност. Според него най-вероятно заплахата не идва от България. Имейлът е изпратен очевидно през Google преводач до множество получатели, които най-вероятно са взети от пробити бази данни на сайтове през годините. В Македония, Гърция, ако знае, може би в други европейски държави. Сякаш съм по-склонен да повярвам, че не е реална заплахата. И допълва, че ако авторът на това деяние е извън пределите на страната ни, няма как да бъде арестуван, но може да бъде поискана правна помощ от друга държава. Главният секретар на МВР коментира какво ще се прави, ако такива заплахи има и в изборния ден. Подготвени сме, имаме групи, които са в готовност да реагират, ако трябва със съответното решение на съответния РИК, за кратко ще бъде спряна изборния ден, ако това се прецени от РИК. Така изборният ден ще може да продължи, увери главният секретар. Утре учебната дейност в цялата страна ще бъде отново възстановена. Габриела Андреева, благодарим ти. Какво се е случило? Това съобразен тест ли е и издържахме ли го в студиото? Е Ясен Танев, специалист по дигитална и киберсигурност. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. Така какво се е случило? Това, което ми направи впечатление е, че никой не каза обучение и планове, което показва какво не сме направили. Но пък един ваш колега казва, че може би не сме готови още да различим това реална или нереална заплаха. Как да стане това? Не бих бил смел да квалифицирам заплахите, затова има специализирани органи, но едно съобщение, което носи такава информация, може да бъде доставено с викащ човек в училищния двор, с обаждане по телефона, могат да го изпратят по класическия вариант с 20 писма, но тук анонимността на интернет дава възможност някой да се скрие зад удобен за него зомбиран компютър, защото би било смешно да разчитаме, че тези хора, които изпращат тези неща, не са взели мерки. И да провери как реагираме. Това, което е много важно, е да се научим да разпознаваме заплахите и да разпознаваме дигиталните заплахи. За това трябва да има обучения, но не само обучения. Когато говорим за технология, би трябвало да имаме и други мерки. Това влиза ли под определението на кибератака и каква е целта му? Тук е интересен въпрос. Забелязахте ли пощенските кутии, на които са получени тези съобщения? Ако престанем да използваме пощенски кутии, които са за обща употреба, всички училища биват подтикнати, изискани от държавата да използват специализираните им пощенски сървъри. С по-голяма сигурност. Да, те за това са специализирани, защото това са професионални имейлове. Тогава тези съобщения щяха да бъдат филтрирани, ако идваха от невалиден източник. Или самото Министерство на образование щеше да стартира противодействието преди да се стигне до това всеки да се оправя поединично. Така че образование, разпознаване и използвайте служебните си пощи за служебни цели и не използвайте публични сървъри, защото там сте атакуваеми. Да. И съвсем кратък отговор. Ако има такава атака и преди изборите, как да се реагира? И това целенасочено ли? Това тест ли е все пак да отговорим на този въпрос? Това е, според мен, тест, но онова, което ние трябва да си направим изводите, е, че ние трябва да сме подготвени. Защото когато имате лек земетръс, вие знаете как да реагирате. Когато получите такова съобщение, би трябвало да го разпознаете. Защото тези съобщения се изпращат с цел и нашите учители трябва да преминават още по-интензивни обучения. Добре, благодарим ви за това участие в Битови новините.
Напрежение в преговорите между Здравната каса и Фармацевтичния съюз. Ако двете страни не подпишат рамковия договор до края на седмицата, аптеките може да спрат да изпълняват рецепти по Здравната каса. Още от Бесте Сабри. Здравей! Здравейте, точно така. Ако новият договор между Здравната каса и Съюза остане неподписан, фармацевтите алармират, че това може да остави пациентите без достъп до лекарства по касата. Основният препъни камък е желанието на Здравната каса пациентите да не решават сами кои от предписаните им лекарства в рецептата да получат и кои не. Фармацевтите са категорични, че исканията на Здравната каса ще доведат до ограничаване достъпа до терапия на голяма част от пациентите и удължаване на пътя на пациента до лекарствените продукти. Обикновено лятото, когато е топло, хипертониците имат нужда от по-малки дози и те си имат някакви количества вкъщи. На тази база се отказват от едно или от една опаковка. В случая сега ние трябва да ги връщаме обратно при доктора, той да изписва на ново рецепта, дори само едно лекарство да желаят да бъде отказано. От Българския фармацевтичен съюз алармираха, че спорният текст договора може да ограничи пациентите до лекарствата, изписани по каса. В момента, ако лекарят ви е предписал 3 лекарствени продукта на една рецепта, при желание на пациента, фармацевта може да отпусне 1, 2 или 3. Това предложение на касата вменява задължение на пациента и му отнема права. Ние няма как да го подпишем и да го подпишем. Аз смятам, че всеки един пациент, аптека или който и да е заинтересована страна, може да го атакува в съд и той ще бъде отменен. От Здравната каса публикуваха писмено становище. При отпускането в аптеката на предписаните от лекаря лекарствени продукти е необходимо да се спазва лекарското предписание от гледна точка, както на вида, така и на общото количество на назначената терапия. Само така ще се гарантира провеждането на назначената терапевтична схема в пълния вид и обем. Апелираме за здрав разум и искаме пациентите от 1 април да могат да получават свободно своята терапия в аптеката. По думите на Маринов, за момента все още нямат насрочена среща с Здравната каса. За БТВ новините, Бесте Сабри. От утре КАТ ще отнема повече контролни точки за нарушения по пътищата. От полицията смятат, че това е по-ефективно, отколкото увеличение на глобите. За второ нарушение след употреба на алкохол ще се отнемат 20 точки, а не 15. За отказ от проверка за алкохол и наркотици водача ще се разделя с 15 точки, а не с 12. Всяко неправилно изпреварване с непосредствена опасност за движението ще стопява още 13 точки. А 18 по-малко ще има шофьорът, ако кара с над 50 км в час от позволените. За движение в несрещното, например, вместо 10 ще се отнемат 15 контролни точки. Мога да посоча за нови водачи, които са придобили свидетелство от 2 години, ако допуснат в рамките на 1 година превишение на скоростта над 50 км в час в населено място 2 пъти за 1 година, те автоматично остават без свидетелство. Тези промени няма да доведат до промяна в поведението на нарушителите, смятат експерти. Има и мнение, че контролът на пътя няма да стане по-добър. Просто увеличаването на санкциите, лично аз съм много скептичен, че ще даде този желан ефект, който всички очакваме, т.е. те рязко да намаляват. За сега не е обмислено синхронизиране на глобите с отнемане на точките. Полицията в Свиленград простреля с топ патрони в краката мъж, който се опитал да избяга от полицейска проверка. Служителите на реда са реагирали на сигнал за наркосделка. При опита за бягство мъжът попряко руснака е ударил с колата си полицаят, който го е проверявал. Сигналът, че мъжът продава дрога, е подаден малко след 9 вечерта. Патрулът засича автомобила му на кръстовище, а задържането му се превръща в екшън. В опит да избегне полицейската проверка, мъжът удря с колата си 2 пъти патрулката и 2 пъти автомобил, който е бил паркиран пред нея. През това време един от полицейските служители отива до автомобила, отваря вратата, разпорежда му да я изключи двигателя. Същият не изпълнява това разпореждане. Отново предприема маневра назад, при което една вратата, която е останала отворена на управляване от него лек автомобил, удря служителя от районно управление Свиленград и той пада на земята. И тогава вече напуска автомобил и прави опит за бягство. Вече двамата полицаи неколкократно
са го предупреждавали, нали, са били принудени да използват помощни средства и физическа сила, за да го неутрализират. В опит да го спрат, полицаите възпроизвеждат 3 изстрела. Един предупредителен и 2 в краката му. Следва спешна операция в болницата в Хасково. За пряка опасност за живота не съществува в момента. Сега за осложненията, които говорим за огнестрелните рани, те са доста. Лечението му продължава под полицейска охрана. Единствено майка му днес бе допусната до него. Стрелят нашите полицаи по нашите деца. Това стана. При обиска в колата са открити мачете и регистрационни табели от друг автомобил. У него и в дома му полицията намира марихуана и синтетична дрога. 30-годишният мъж вече е съден за трафик на хора, съхранение на наркотици и шофиране без книжка. За БТВ новините от Свиленград, Мария Георгиева. Удар на полицията и прокуратурата в Сливенско разбиха една от най-големите наркоранжерии в страната. Задържани на място са 7 души, двама от които са криминално проявени. Групата е следена 4 месеца, спецчастите са действали по сигнал. Оранжерията е под земята между селата Асеновец и Баня в бивша хижа на Горското, която вече е частен имот. 3 метра под земята в помещение с площ 600 квадрата са отглеждани 2000 растения. Вижте вентилационната система, климатиците, загряването, всичко това, сушилните е на много професионално ниво. По време на задържането бяха изненадени, действахме доста професионално и успяхме да ги задържим в момента в къщата, без да успеят да реагират. Софийската градска прокуратура обвини Красимир Каменов, известен като Къро, за подбудител на убийството на бившия полицай Любомир Иванов. Красимир Каменов беше уличен на 16 март от прокуратурата в разследвана схема за търговия с влияние и заговори за сваляне на главния прокурор и висши полицаи. В момента се предполага, че той се намира в Южна Африка и е обявен за издирване. Според доказателствата, Красимир Каменов е подбудил Кристиян Илиев да убие Любомир Иванов, а помагач е бил Боян Табаков. Преди години Иванов е бил шеф на криминална полиция в столично районно управление, а след това е издирван за продажба на цигари без бандерол. Постановено е 72-часовото му задържане и обявен за издирване. Обвинението е много аргументирано. Между прочим, не изключвам възможността в рамките на това разследване да излязат още няколко поръчкови убийства, да излязат разкрития по няколко други поръчкови убийства от близкото и не толкова близкото минало. Други обвиняеми да очакваме ли такъв случай? Очаквайте всичко. 6 дни до предсрочния вод. Цената на купен глас расте, отчита МВР. Нови схеми в търговията с вод за предстоящите избори открива полицията. Секционните комисии няма да са длъжни да показват всяка преброена бюлетина по време на видеонаблюдението след края на изборния ден. Подробностите сега от Лора Стаматис и Ванина Неткова. Първо към констатациите на МВР. Добър вечер. Сигнали за купуване на гласове има в цялата страна, въобще и главният секретар на МВР. Резултатите от специализираните операции до момента водят до над 65 досъдебни производства. Образувани са и близо 250 преписки за купуване на гласове, съобщиха пък от държавното обвинение. Схемите се включват и общински администрации, които решават да предоставят различни социални услуги непосредствено преди изборите, каза още главен комисар Петър Тодоров. Но не уточни дали има и замесени кметове в търговията с вод. Ето и подробности. Повече пари за един глас и по-разнообразни форми за стимулиране на купения вод отчита МВР. Различни са сумите, но да кажем 100 лева нагоре до 150 на различни места. Информацията е различна и съответно ние я проверяваме. Има и данни на места за корпоративен вод, социални такива услуги от някои администрации да се предоставят точно в този момент. Има и класическите лихварски, опрощаване на вноски или включително и даване на пари на ръка. Така че схемите са както добре познати, така и някои по-осъвременени. Работим за всеки един сигнал, независимо за коя политическа сила става въпрос. Профилът на купувачите съвпада с профила на лица от криминалния контингент, които извършват и други престъпления, свързани с акцизни стоки или лихварска дейност, разпространение на наркотици. Ще работим
не само до изборите и в деня на изборите, но и след изборите, тъй като има информация, че част от плащаните ще станат и след изборите. Специализирани полицейски операции ще се провеждат включително и в изборния ден. Прокуратурата обяви резултатите от проверката, назначена в петък след репортажи на BTV, за събрани в Девин десетки лични карти. Няма данни да е готвена злоупотреба с купуване на гласове, категорични са магистратите. Съставен е акт на Боян Бадев за това, че държи чужди лични документи. В ефира той обяви, че областната администрация е поискала личните карти. Безспорно се установява, че целта за събиране на тези лични карти е подготовка на подписка за изселване на семейство Кирови от град Девин. Това събиране на лични карти няма никакво отношение по отношение на предстоящите парламентарни избори. И още за вота последни дни за обучение на секционните комисии. Целта е да се изяснят детайлите около гласуване с хартиената бюлетина и с машина. На тези избори комисиите трябва да са готови за видеонаблюдението при броенето на бюлетините още от Ванина Неткова. За първи път на тези избори ще имаме и видеонаблюдение, затова и в следващите дни в страната членовете на секционните комисии, които имат желание, могат да минат обучителен курс. Там те трябва да се запознаят как да включат телефона в края на изборния ден и да заснемат преброяването на бюлетините. Това, което стана финално ясно, е, че членовете на секционните комисии не са длъжни да показват бюлетина по бюлетина пред камерата, а са длъжни само да я показват и обявяват пред присъстващите в секцията. Повече от 20 години Таня участва в изборите. Видеонаблюдението на този вод не я притеснява. Нов момент, но не е нещо фрапиращо, не е нещо, което може да наруши самото броене. Какво като се снимат бюлетините? Самите бюлетини обаче няма да е задължително да се снимат една по една, стана ясно от финалните указания на Централната избирателна комисия. Според тях, а и според Обществения съвет към комисията, ако се показва всяка бюлетина, процесът ще се усложни много. Изборите до сега винаги са произвеждани без камери и без никой да показва нищо на камера, така че аз не виждам притеснение за честността на изборите. Напротив, притеснително е какво ще се случи, ако някоя камера не сработи, ако не се вижда добре, ако е зацапана, ако има някакъв проблем. Така, в дните до 2 април членовете на секционните комисии в страната могат онлайн или присъствено да чуят инструкциите. В момента е записано, че на глас се произнася за кого е гласувано или за коя партия и коя преференция, което е и практиката до сега. Просто до сега не е било излъчвано на живо. А наред с обученията, подготовката на вота продължава и с изпращане на бюлетините в страната. В Шумен днес пристигнаха над 188 000 бюлетини, които ще се пазят под охрана до деня за размисъл. Недоволство сред зърнопроизводителите и овцевъдите срещу вноса на жито и ягнешко. От двата сектора заплашват с блокиране на гранични пунктове. Ето и как се очаква да изглеждат цените за празничната трапеза. Между 25 и 29 лева за килограм ще струва агнешкото месо за великденските празници. Точната цена ще зависи от разфасовката, изчислиха от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Търговците го изкупуват от производителите за между 18 и 19 лева, с левче по-малко е струвало на производителя агнешкото миналия Великден. А в магазините преди година цената е била между 20 и 27 лева. Овцевъдите у нас настояват за по-стриктен контрол на вноса на агнешкото месо от Северна Македония и се заканват да блокират границата с Гърция. С протести плашат и зърнопроизводителите. Още от Леда Цветкова. Под 7 евро за килограм ще влиза евтиното агнешко у нас, за това сигнализират родните производители. Македония и не само Македония, всички държави извън Европейския съюз не спазват регулациите, които спазва Европейския съюз. Тоест, техните фермери не спазват тези регулации. Те имат различни от това регулации. Съответно, това поставя в една неравноправна ситуация производителите от двете страни. Непродадената продукция от миналата година е засегнала близо 800 ферми. По данни на бранша за миналата година, заради вноса на месо от Северна Македония, у нас са останали нереализирани около 20 000 ягнета.
Представителите на сектора сигнализират още, че нелоялни търговци изкупуват евтиното вносно месо и го продават за родно. Днес на среща в Министерството на земеделието получиха обещания за по-строг контрол, което отмени намеренията им да блокират граничния пункт Кулата. Ще бъде засилен лабораторния контрол по отношение на антибиотици, сулфонамиди, на олово, кадми и други микро- и макроелементи, които могат да се открият в агнешкото месо. Зърнопроизводители пък се каня да блокира 4 гранични пункта при Румъния с тежка техника, с искане за вето върху свободния внос на продукция от Украйна. В предаването Защо господин министър Явор Гечев заяви, че ще ги подкрепи. А вашата работа не е ли да решите проблема, вместо да ходите по протести? Как точно? Ако и вие не можете, какво да правим? Ами ще ви кажа. Има един нарочен европейски регламент, който позволява храните от Украйна да влизат безпрепятствено на европейския пазар. Само ще ви кажа, че слънчогледа, който е влезъл за предходната година, е 20 пъти повече от времената преди войната. Нито една економика не може да издържи на това. Зърнопроизводителите се готвят за национална стачка на 29, 30 и 31 март. За BTV новините, Леда Цветкова. Водещата от света, плановете на Русия да разположи тактическо ядрено оръжие в Беларус водят до опасна ескалация на напрежението и ще има последващ отговор. Това коментираха от Европейската комисия. Налагането на санкции е от компетенциите на държавите членки и Брюксел за момента не уточнява какви точно могат да бъдат те. Процедурата по взимането на решение за санкции е конфиденциална. Самите държави членки разговарят за това и ги подготвят. У нас министрът на отбраната коментира разполагането на ядрени оръжия. Въпреки предоставянето на боеприпаси и въоръжение на Украйна, конфликта не стихва, се задълбочава. Това, което се случва, е изнасяне на по-предни позиции на ядрено оръжие, което в никакъв случай не води до решаване на конфликта. Напротив, той го задълбочава. Изостря се обстановката, но все пак моята лична оценка е, че към момента няма заплаха от неговото използване. От Брюксел заявиха още, че е в интерес на Европейския съюз възможно най-много държави членки да се включат в общата платформа на Европейската агенция по отбрана за общи поръчки на боеприпаси за Украйна. Днес вече 22 държави членки участват, като се включи и Унгария, която се противопоставяше на проекта. Към тях се присъедини и Норвегия, която не е член на Европейския съюз. Само 5 от държавите членки все още не са се присъединили и сред тях и България. Останалите са Дания, Ирландия, Латвия и Словения. Анализ по темата след минути в BTV новините от бившия заместник министър на външните работи Любомир Кючуков и заместник главният редактор на вестник Дневник Петър Карабоев. Преди минути управляващите в Израел обявиха, че отлагат обсъждането на спорната съдебна реформа. Страната е парализирана от национална стачка. Синдикатите днес обявиха пълна блокада. Летището в Тел-Авив и двете големи пристанища спряха работа. Според наблюдатели, 10% от израелците са по улиците. Реформата щеше да затегне контрола на правителството върху назначаването на съдии и според критиците би подкопала демократичния характер на страната. Случващото се през последните 24 часа е лудост и е опасно за сигурността на нашата държава. Никога не сме били толкова близо до разпада. Пламналото преди 3 месеца недоволство се разгоря с нова сила с нощи, след като Нетаняху уволни изразилия несъгласие министър на отбраната. Няма да се откажем под натиска на анархията. Ние сме мнозинството. Нека гласът ни бъде чут. Това е най-сериозното предизвикателство за израелския премиер досега, тъй като срещу закона се обяви широк кръг от социални групи, включително и военните. Отново у нас. Отличия за театрално изкуство. По традиция на днешния Световен ден на театъра, Съюзът на артистите връчва престижните награди ИКАР. Ясни ли са вече победителите, ще разберем от Цветелина Петрунова. Здравей, Цвети! Как ги наричате?
ви, Вики, и честит световен ден на театъра на всички, които живеят и дишат с това изкуство. Преди броени минути стана ясна най-младата носителка на тази годишната награда ИКАР, а именно режисьорката Кристина Беломорска. А след малко водещият на тази сутрин по BTV, Златимир Йочев, ще връчи специалната награда на публиката. Тази година мотото на театралния салон е «Избери театъра». Именно този избор прави и обичаният актьор Антон Радичев преди близо 50 години. Какво сподели той пред нашата камера, предлагам да видите в следващото видео. Защо сте ме правили идиот той мене? Абе, мене никой не ме е прецакал до сега. Той ще ме цака с топла бира. Ники! Ще ти скисам ушите! Не обича да го цакат с топла бира, защото познава всички нюанси на живота. Израснал в краен софийски квартал, около тухлените фабрики, шампион по лека атлетика на 400 метра с препятствия и един от най-добрите радисти в казармата. А тук, в гримьорната на Народния театър, с носталгия си спомня за младостта. Като младеж с буйна кръв, за какво мечтаехте тогава? Тогава бях подал документите за радист на кораб. Да обикалям света и изобщо след командира на кораба, втория човек беше радиста на кораба. Една закъсняла телеграма обаче отменя около светското пътешествие и го насочва към улица Раковска и тогавашния Витис. Следват десетки роли в киното, театъра, предаването Клуб НЛО и дублажа. Бебе, кой ще плаща топ парно телефон? Наблюдавам хората. Искам да усетя живинката, да усетя характера на този човек. И се оказва, че много от образите, съм ги взел от живия живот. Страшно много обичам да помагам и помагам, когато мога. Това ли е спасението? Помощта? Помощта е спасението, да, според мен. Стана грешка! Направихме го в името на любовта! Цялото интервю с Антон Радичев гледайте утре сутрин в предаването тази сутрин. Ние оставаме тук, за да проследим кои ще са победителите в останалите 11 категории. Цвети Петронова, благодарим ти. Световно известното българско сопрано Соня Йончева се завръща в България за концерт в навечерието на Великден. На 12 април звездата ще изнесе концерт с бароков репертуар в зал България, а след това ще представи нови си албум и първата си книга «15 огледала». Малко са оперните звезди по света, които могат да се похвалят с график до 2300 година. Соня Йончева е една от тях. Свободата за артиста е важна, защото един артист, ако не е свободен, не може да твори. Аз винаги съм смятала, че съм като една единица, която не принадлежи на нищо. Не принадлежи на организация, нито дори на нация, дори и на един театър. Аз съм свободен електрон и обичам да витая из пространството, да творя, да създавам, да бъда себе си. В рамките на месец и половина тя участва в две нови премиери на сцената на Метрополитен опера в Нью-Йорк. Федора и Норма. Няма критика, която може да ме укрили и няма критика, която може да ме накара да се чувствам зле. Соня Йончева се завръща за Великденски концерт на 12 април в зала България. Цялото интервю с Соня Йончева може да гледате утре в предаването преди обед. В Лондон започна дело, заведено от група знаменитости срещу вестник Daily Mail за незаконни подслушвания и събиране на лична информация. На предварителното 4-дневно изслушване изненадващо се появи и принц Хари. Процесът следи кореспондентът ни в Уединеното кралство Васил Христов. Добър вечер. Добър вечер. Елтън Джон, Елизабет Хърли, Сейди Фрост са част от останалите звезди, които се очаква да дадат показания тук, в Кралският съд в Лондон.
Групата твърди, че вестникът е наймал частни детективи, които са поставили подслушвателни устройства в домовете и автомобилите им. И че издателството е плащало на корумпирани полицейски служители, за да получи вътрешна информация. И е търсило медицински документи, банкови сметки и финансови транзакции чрез незаконни средства и манипулации. Издателството е отхвърлило обвиненията като нелепи клевети и определило иска като, цитирам, предварително планиран и организиран опит да се въвлекат заглавията на Мейл в скандал. През 2021 година принц Хари спечели друго дело срещу вестник Mail on Sunday, който изплати значително обезщетение и се извини на принца за публикация, че е обърнал гръб на военните, когато се оттегли от активната си роля в британското кралско семейство. Колеги, Васил Христов от Лондон. Разделяме се, но за кратко. След минути разговор за напрежението с разполагането на руски ядрен арсенал в Беларус.